Здравейте, приятели! От името на Пандария Баба и Амет Татлы искаме да поздравим семейството на Рождито и Севгинар и техните дечица Ачелия и Айча. Много здраве, много късмет през 2022 година. Много любов, много щастие, много късмет. Обичам ви! Ачелия, Ачелия, тати тя единствена. Айча, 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 на мама най-красивата. Айджан, Айджан, анасының битанеси. Ачелия, Ачелия, бубасының жантанеси. Babam gibi yok, kızlarını çok seviyor, çok çok çok. Baba gibi baba, ana gibi ana. Baba gibi baba, Rus gibi baba. Ачелия, Ачелия, на тати тя красивата. Айча, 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 на мама тя единствена. Ачелия, Ачелия, на тати тя единствена. Айча, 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 на тати тя красивата. Айде, Пандария Баба, копарди сва. Nasıl bu göçek fıstık tatlısı, aman o Bas bas de, oyna da be, agade, bas bas de.